Здравейте, аз съм Илина Бисерова. Отново е сряда. Време за бизнес, време за пари. В новия сезон на предаването ще се опитаме да отсеем онези важни икономически теми на фона на политическите турбуленции, които очевидно ще ни завихрят цяла есен. Днес, както знаете, финансовият министър Кирил Ананиев обясни как сме изтеглили 5 милиарда лева емисия нов заем заради кризата. Не е изключена и актуализация на бюджета. Точни разчети обаче липсваха. Иначе в предаването ще се спрем на няколко ключови въпроса и теми, които през изминалите летни месеци набираха скорост. Какви са най-големите ни притеснения на прага на есента? Ще има ли съкращения на хора, ако има втора вълна на COVID? Според последното проучване на водещата компания за човешки ресурси Manpower, 80% от фирмите твърдят, че до края на годината няма да съкращават хора, но и няма да наемат. Лошото е, че у нас преобладават макро и малките фирми, които бяха най-силно ударени от кризата и съответно при тях имаше и най-много урязване на производството и на хората. Друго проучване на Българо-германската камара от лятото показва, че 16% от членовете им ще поискат служителите им да бъдат пуснати в неплатен отпуск или ще правят съкращения, а 20% ще съкратят производството си, за да пестят. И на този фон бизнес-организациите се обявиха против минималната работна заплата да се увеличава и искат да се замрази на сегашния размер от 610 лева. Бърз поглед и върху антикризисните мерки. Те отнесоха доста критики от фирмите. Заради забавянето, заради тромавите процедури, но пък в пълен противовес социалният министър Деница Сачева се похвали, че, цитирам, ако я нямаше мярката 60 към 40, безработицата днес щеше да е 14%, а не 7,5%. Добре, обаче да отбележим, че първо, безработицата е по-висока от миналото лято и второ, лятото и сезонната заетост обичайно компенсират нивото на безработица. Така че е важно какво ще покажат и числата през октомври и през ноември. И като си говорим за запазване на работните места, безспорен ефект оказа дистанционната работа. IT-индустрията не случайно обмисля да работи от тук нататък дългосрочно все на хоум-офис режим. По-малко разходи, повече ефективност. По темата само след секунди ще разговаряме с изпълнителния директор на една от водещите IT-компании Съдърланд България, Димитър Гълъбов. Димитър Гълъбов е изпълнителен директор на Съдърланд България от ноември 2015 година. Преди това, в продължение на 2 години, е менеджер в Центъра за споделени услуги в Сенсата. Трупа стаж и в други технологични компании. Гълъбов има магистратура по публична администрация от Американския университет в България. Господин Гълъбов, добър вечер. Добър вечер. Наистина ли преминахте 100% на home office режим и какво беше преди COVID? 100% е малко завишено число. В момента компанията, която наброява 2600 служители в България, имат 85% от тях в режим на дистанционна работа. Преди COVID този процент беше незначително, именно само 2%. Опитахте се да направите вид проучване на IT сектора в България и за нагласите и на останалите компании, а и в световен мащаб много гиганти се насочват към home office дългосрочно. Ще стигнете ли до тази фаза наистина за напред така да работите? Да, очертава се тенденция за задържане на този режим на работа и след пандемията и смятам, че това ще бъде също и едно конкурентно предимство на компаниите, които го задържат. Това споделят и много от компаниите в бранша в България, а извън страната. С някои числа мога да споделя, например, 70% от компаниите в бранша се обединяват около това, че този режим на работа ще остане в различна степен, като 50% от тях възнамеряват да го задържат в близо 100% от персонала си. Отделно около 75% от компаниите са въвели или активно въвеждат гъвкав режим на работа за своите служители. От към глобални трендове забелязвам същата тенденция. Има и нещо доста интересно, което наблюдавам. Така, това е в общи линии работа за в аспект, в който служителите да бъдат бонифицирани на база свършена работа срещу това да работят за отработено време в офисите или в къщи. Тоест ще се промени начина, няма да бъде на някакъв нормиран работен ден, така ли?
Да, това е просто казвам една тенденция, която се заформя около този нов начин на работа, Да, който... и евентуално 8-часовия работен ден при вас специално в IT индустрията ще изчезне. Казахте, ще станете по-конкурентно способни. Със сигурност Home Office е спестил средства на вас и на останалите ви колеги долу-горе. Какъв процент е това? Не бих казал, че сме спестили разходи. Напротив, първата ни грижа беше безопасността и сигурността на нашите служители. Инвестирахме много в нашите офиси като за начало, преди да успеем да ги трансферираме в режим на дистанционна работа. Знаете, това бяха различни консумативи, хигиена допълнителна, маски, термометри и така нататък, както и инвестиции в това да реорганизираме работния поток в офиса до момента, в който успяхме да изнесем служителите. Паралелно с това, самите разходи за логистика, които добавихме, както и инвестиции в технологии, които бяха необходими за да организираме режима и лицензии, бяха допълнително перо за нас. Но като цяло в нашия случай ние не сме освободили офиси на този етап заради дългосрочността на договорите, които имаме. Паралелно с това не сме и съкращавали значителен брой служители, не променихме и допълнителните придобивки, които предлагаме, така че... А възнамерявате ли да наемате нови служители? Допълнителни служители, да. В аспект на това, че нашият бизнес продължава да се развива добре и в условията на пандемия, ние търсим непрекъснато служители. В момента има над 300 отворени позиции в нашата компания до края на година. Притеснява ли ви по някакъв начин, че инспекцията по труда по всяко едно време, без да има право на отказ служителя, може да дойде и да го провери в какви условия работи, дали и вие сте си свършили като работодател работата? Не бих казал, че се притеснявам. Инспекцията по труда си върши работата и проверява активно нашите служители в режим, в който работят от офисите ни. Съответно, ще съдействаме, ако това започне да се случи в режим на дистанционна работа. Интересното е, ние отправихме официално запитване към инспекцията по труда, в което те ни върнаха официален отговор и казват, че те и до момента са имали право да дойдат техни инспектори, служители да почукат на вратата и да проверят кой как работи дистанционно. До момента обаче не са го правили. От 2011 година съществува тази промяна в трудовия кодекс. Не са го правили, защото не са имали сигнали за нарушение и защото, виждате, и в техния отговор не би имало достатъчен ефект, тъй като се губи малко моментът на изненада. По-интересното обаче са с трудовите злополуки, защото когато не е много ясно как е нормирано работното време и кога си точно на работа, кога отиваш и по пътя дали може нещо да се случи, от НОИ ни обясниха, че няма промяна в регистрирането на трудовите злополуки, но пък имаме и данни, че има значителен спад очаквано по време на извънредната обстановка с 25% спад на трудовите злополуки, с около 15% има спад и на злополуките, които са станали по време на път. Това е за месеците април, май и юни, точно по време на по-сериозната част от COVID. Смятате ли, че служителите са по-защитени в дома си в момента, въпреки че липсва някакъв вид конкретика в трудовото законодателство? Аз лично не виждам много съществена разлика. Ние като работодатели сме осигурени, сме задължени да информираме и да вземем всичките необходими мерки да може нашите служители да имат тези безопасни условия за работа и вкъщи, което сме и направили. Мога да кажа, че не сме имали трудова злополука, не сме имали също и проверка в този режим на работа до момента. Ако аз обаче, примерно, съвсем хипотетично задавам въпроса, съм на работа до 18 часа, вкъщи съм си, нещо ми се случи с интернета, например, и трябва да отида и след 18 часа до фирмата, която го осигурява, това в или извън работно време ще бъде. И въобще, трябва ли да упоменавам всеки път в кой град съм, когато работя, примерно, за вас? Това е интересен въпрос. Специално в индустрията, в която ние работиме, има доста сериозен обем режим на работа, който е свързан с смени. Така че това е много зависи от
служителя, за който става дума, тъй като това ще бъде определено в конкретика от това дали служителя е бил на работа и на смяна в точно този диапазон от време. Тоест, изисквате някакъв вид документ, в който при всички положения този човек да се знае, че работи и да се знае, разбира се, и местоположението му. Разбира се, да. Ако аз съм посочила, че работя в София, но съм на друго място, тогава какво става? Това е казус, който смятам, че би било добре да бъде регламентиран по-гъвкаво в законодателството, но в момента ние изискваме всеки служител да декларира промяна на работното място, ако има такава, с която ние го регистрираме при нас и съответно вече новото работно място става това, което е декларирал последно. Дори да го сменя доста по-често. Много ви благодаря за този разговор, Димитър Гълъбов от Съдърланд, България. По темата с Home Office, ние ще продължим тази тема, защото тя има и доста повече отражения, освен от тези, които успяхме да застъпим за времето, което имахме. Сега към другите теми в предаването. Прехвърляме се по морето, но и не само, и по планини ще походим. Ще теглим чертата и ще направим първо равносметка на летния сезон. Спад от 70 до 90% на чуждите туристи през това лято, отчитат хотелиери и туроператори. Следва кратък репортаж и след това коментар в студиото с още данни и какво предстои за зимния сезон. В края на сезона в курорта Албена отчитат близо 60% загуба спрямо миналата година. Хотелиери и ресторантьори разчитали на германските туристи, но след обявяването на Варненският регион за рискова дестинация, чартерите спрели. Освен българи, в курорта по Северното Черноморие летували предимно румънци. Отворихме около 40% от нашите хотели. Три седмици наред можем да се похвалим с една много добра заетост над 80%, но за съжаление, останалото време заетостта беше между 50 и 60%. Хотелите в Албена ще работят до края на септември и ще отворят отново през април следващата година. Надеждите са, че неотворените това лято хотели ще бъдат готови да посрещнат туристи до година. В Слънчев бряг месеците юни и юли за хотелиерите са били почти без туристи. Около 10% е била заетостта в местата за настаняване. През август български и полски летовници до някъде спасили сезона. За същия месец се отчита 80% спад на чартерите в сравнение с миналата година. Чуждите туристи, заради самолетните и пандемията навсякъде, бяха не повече от 10 до 15%. Говорят, с които идват с самолети, около 10% имаме румънци, съседи и около, това говоря специално за мен, някъде между 40 и 50% български граждани. В Слънчев бряг едва 30% са хотелите, които отвориха врати този сезон. Хотелиери признават, че не работят за печалба, а с надежда поне да излязат на нула. Да можем да платим на персонала, да можем да се платим на всички доставчици, нали, и да приключим на колкото може по-малка загуба. Това е нещо, което се стремим тази година. Последният чартерен полет за Южното Черноморие е планиран за 10 октомври. До тогава чуждите туристи, които пристигат през септември Слънчев бряг, са от Беларус. Туризмът формира 12% от икономиката ни или поне го формираше до миналата година, допреди COVID. Какво направихме за този летен сезон? Какво предстои? Сега разговор ще имаме в студиото с господин Константин Занков от Института за анализи и оценка на туризма. Здравейте! Здравейте, добър вечер! Имаме ли равносметка до момента? Колко загубихме реално? Загубихме много. Говоряки за лятото, ще имаме равносметка вече след края на месец септември, когато и приключва летния сезон. Загубихме много, както вие споменахте и в репортажите преди това, спадовете на международен туризъм са огромни, спадът на чартерите също е огромен. В числа, какво можем по-конкретно да кажем? В числа говорим съответно за над 80% спад съответно на чартерния туризъм, горе-долу годишно ще има около 28% спад на международните пътувания, говорим на годишна база. Съответно, за лятото, естествено, там спада много по-голям. По определени пазари е значителен, да кажем, както е при руския пазар. Така че състоянието на туризма, нали, не е добро и няма как да кои бъде. Кои пазари загубиха най-много, всъщност? Ами, Русия, естествено, нали, беше основният пазар, който изгубихме наистина значително, който беше основен за нас. При всички пазари имахме големи спадове, тъй като нямайки полети редовни, нискобюджетни, чартерни, логично е, че съответно няма да има и туристи. Отделихме много рестрикции,
на други държави към пътувания към България, неясни послания от България, какво се случва. Да. Всъщност, да, ние сбъркахме ли не само по линия, първо ще ви питам и за, после ще ви питам и за мерките, дали имаше в крайна сметка резултат от тях, но сбъркахме ли ние в комуникацията си, трябваше ли по-рано да започнем? Да, определено да. Това, което липсваше при нас е наистина на някаква комуникация на ниво държава, тъй като чуждестранните туристи, власти, посолства и така нататък, те не знаеха какво се случва, ако дойде турист в България и примерно дигне температура на летище или се разболее от COVID, за разлика от много други държави, които направиха своите ясни послания, много още по време на карантините, когато всички си бяхме в къщи, и примерно, да кажем, Кипър каза, ако вие се разболеете от COVID в Кипър, съответно престой, настаняване, изхранване, лечение е за сметка на държавата Кипър. Гърция казаха, ние сме сигурни, слагаме тестове, слагаме всичко, искаме да се грижим. Турция поканиха всички министри европейски, казаха, елате и вижте колко са готови нашите хотели да посрещнат вашите туристи, сигурно. Ние намалихме чадърите и шезлонгите. Какво направихме? Още поехме една голяма част от разходите и за чартерните полети също. Това с чартерите още продължава, да, но за съжаление няма особен ефект за мен. Аз взех данни от Фрапорт, между другото. Миналата година, юли и август, са обслужили общо 3800 чартерни полета. Mm-hmm. Тази година, юли и август, са 600 само. Да. Нали, пак казвам, това напълно потвърждава цифрите, които имаме за намаляването изобщо на полетите. Средно с какъв капацитет работеше един хотел това лято? Ами, вижте, зависи, общо взето говорейки, си имаме добри практики в България, не само лоши. Имаме курорти, които работиха добре, имаме съответно хотели, които работиха много добре. Общо взето тези хотели, които... По-надолу, в Южното Черноморие, предполагам. Да, говоряки си, то, нали, летния сезон не е само море. Имахме много интереси към планина, много интерес към къщи за гости, много интерес към алтернативни форми на туризъм. Така че, нали, основно българи, говорим българи в България. А това беше акцента, нали, тази година, както и по другите държави, там стимулираше вътрешен туризъм. Така че, примерно, хотелите, които правиха в последните години добри маркетингови кампании и имаха много български туристи в предишните години, да кажем сезон лято 2019, те имаха много доволни туристи сезон лято 2020. Къде ходихме най-много? Най-много Южно Черноморие, да кажем, определени курорти разпознаваме, пак казвам, за българите, които са ходили преди, отиват и сега, да кажем, Созопол, Лозенец и така нататък. Това са курорти, които вървяха добре в страната, Родопите, Велинград, Сандански, също съответно имаше ръст, пак казвам, някои хотелиери могат да кажат, ама ние бяхме празни, но имаше и много пълни. В смисъл така, че този, който си изигра добре картите, определено, нали, успя по някакъв начин, но в условия на пандемия, в такава тежка криза, която е туризма, и информационна, и здравна, и финансова, и свързана криза с свободата на хората да пътуват изобщо, и взима на решение в последния момент, определено тези, които бяха адаптивни, които бяха правили добри маркетингови кампании в предишните месеци, в предишните сезони, привличаха българи и преди, успяха и сега. Добре, то въпросът е сега, например, доколко наистина правят, казвате, маркетингови добри кампании, за да са готови, например, за зимния сезон. Самия министър на туризма Марияна Николова прогнозира, че ще имаме спад на зимния туризъм с 40%. Вашите разчети какво показват? Да, ще имаме спад основно ваканционния туризъм. Надяваме сега от културно-познавателен туризъм, който е акцента на есения сезон, да има се пак някакви международни пристигания, да има някаква политика. А към момента готови ли сме според вас за зимата? Ами какво значи готови ли сме? Бизнесът е готов. Бизнесът съответно се грижи да спазва стандарти и да има екипа си наличен, да обучава екипа си сега, когато няма туристи, да се грижи да го обучи правилно, да спазват правилните мерки, тъй като здравето на екипа е да ги подсигурим на първо място за нас, за бизнеса и съответно на гостите. Питам дали сме готови, защото трябва да имаше заявка за екшън план, цитирам, да, за това как ще се развиват зимните ни курорти и зимния ни туризъм. Затова питам там. На ниво държава не сме готови определено. Значи няма нещо случило. Няма активен план за действие в периода 2020-2025, защото това ще се възстановява много дълго време. Туризма ще се възстановява много дълго време, за да си върнем етапите, както бяхме преди. И нивата на заетост, които бяха преди, и цените, на които продавахме преди. Нямаме карантинни хотели, което е съответно продължава, нали, да е минус. И все още нямаме някъде случило се в някакви сайтове български, нали, на държавата, послания на английски език, клипчета, които казват
на чужденците, елате в България, ние спазваме тези и тези мерки, ако нещо стане, ние ще направим това и това за вас, бъдете спокойни и сигурни. Никъде няма нищо. Конкурентните ни държави правят клипчета, правят социални медии, правят виртуални турове, правят всичко, за да покажат, че те са там и съответно ще развиват устойчив бизнес. А с колко се е повишил броя на българите, които почиват по нашото Черноморие, за да можем евентуално да стискаме палци да останат в България за зимния сезон? Около 550 хиляди и съответно повече тази година, това, което виждаме до момента за лятото. Това като процент колко е? Ами като процент е значително. В смисъл може да кажем 20% имаме ръст, дори може би доста повече отбележим за края на лятото, тъй като ако говорим и за брой пътувания, и за брой туристи, тъй като тази година ние видяхме и активно пътуващи българи, които ходиха и в спа курорти, които ходиха и в планинските курорти, няколко пъти отидоха и на море за дълги уикенди. Ще продължим темата с оглед и зимния сезон, а сега още един репортаж, защото българските туристи, както разбрахте, спасиха до някъде поне сезона това лято. Мнението е на туристическия бранш. Ръстът на почиващите наши сънародници в страната не доведе до фалит някои от хотелите. Как се разви летния сезон на местата, където почиваха предимно българи? Вижте. В Поморие, където лятната си почивка изкарват предимно семейства с деца, началото на сезона изглеждал необнадеждаващо. Градът обаче започнал да се пълни с туристи след 15 юли. Но за жалост повечето туристи идваха за по 2-3 нощувки, 4 максимум, което означава петък, събота и неделя. През останалите дни от седмицата потока беше много слаб. Около месец. Толкова продължил летният сезон в Поморие. Загубите за бранша, който разчита на български туристи, са големи. Според хотелиери, много наши сънародници са посетили това лято българското Черноморие заради невъзможността да пътуват в чужбина заради COVID-ограниченията. Имаше много туристи, които споменаха наистина, че са за първи път на нашото Черноморие, за първи път са в Поморие, до сега са почивали в Гърция. Така че от една страна си беше някакъв бонус, просто за жалост не бяха планувани отпуските и нощувките бяха много малко като бройки. За туроператорите в региона сезонът също бил тежък, като някои фирми били на ръба на оцеляването. Очакват обаче засилване на екскурзиите през есента. Най-голям интерес, най-много туристи се записват именно в този пред и след сезона, тъй като ние сме хора от морето, тук част от населението, от местните хора са заети с сезонна работа, разчитат, че ще имат така по-активна заетост в този период. Заради началото на учебната година и липсата на туристи, повечето места за настаняване по Южното Черноморие вече затвориха. Някои хотелиери обаче са оптимисти и разчитат на по-нестандартен вид туризъм поне до октомври. Очаква се също така септември месец да бъде много по-плодовитна риба. Надяваме се да има много повече риба прясна от Черно море. Също така това са месеца на гроздобера, така че доста интересно за всички гости в Поморие ще бъде, ако преценят да почиват при нас септември. Доста по-спокойно е, водата е много чиста, много по-прохладно, много по-приятно. За този вид туризъм в края на сезона хотелите по Южното Черноморие правят отстъпки в нощувките, които на места достигат до 50% спрямо летните цени. И към още едни пазари сега. Срив на долара на международните пазари, до какво доведе спадът и какви са причините, за това ще говорим сега с Георги Георгиев от Карол. Добър вечер! Добър вечер! Да ни кажете първо да започнем. Необичайно ли е да има срив на долара след и по време на криза и кога започна спада всъщност? Съвсем не. То е обичайно долара да се засилва по време на криза, както видяхме и че това се случи по време на коронавирус кризата, тъй като има едно движение на парите към сейф хевън, а доларът се приема като такъв вид актив, който служи за закрила на инвеститорите по време на криза. Така че видяхме едно поскъпване на долара по време на коронавирус кризата през месеците март и април и след това той започна бавно да поевтинява, като загуби над 10% от стойността си, но това беше съвсем резонно, тъй като Федералният резерв предприе необходимите стъпки да стимулира икономиката и капиталовите пазари и свали лихвите, кое и даде сигнал, че от тук нататък той тъкмо заседанието и сега преди малко завърши, до 2023 година не възнамерява да вдига лихвите, което естествено се отрази и негативно върху долара, който поевтинява спрямо кошницата от валути, като най-сериозното поевтиняване все пак той отбеляза срещу еврото и японската йена. Мога да отбележа, че срещу
голямата част от валутите от развиващите се пазари, той всъщност не е поевтинял толкова много, дори след коронавирус, кризата от преди 4-5 месеца. А долу-горе на какви цикли се случват тези спадове и кога прогнозирате да има покачване? Доларът, да, много циклично се развива в своите движения. Горе-долу на цикъл от 6-7 години има едно засилване и поевтиняване. Сега тъкмо 2020-2021 година се пада да изтече този цикъл, при който видяхме така последното поскъпване на долара. И това наистина съвпада и с намеренията на Федералния резерв от тук нататък, поне на следващите 3 години да не повишава лихвите. И по този начин няма да се получава този стимул на инвеститорите да правят carry trade, така наречената инвестиция в високодоходни валути за сметка на нискодоходни. Така че по този начин може да се очаква и едно поевтиняване на долара, което да продължи през следващите няколко месеца. Но, и да се задържи, да. Но друго интересно също наблюдаваме, долар разпада, но пък цената на златото продължава да расте. Абсолютно, да. Освен това, то е закономерно, тъй като тя се измерва в долари. Нормално е да видим едно поевтиняване на така, след поевтиняването на долара, да видим едно поскъпване на златото, но освен от това, той се обяснява и от така нареченият негативен лихвен процент, тъй като доходностите по 10-годишните облигации в Съединените щати, минус инфлацията, вече формират негативна доходност и това обикновено се свързва с поскъпване на златото, тъй като голяма част от инвеститорите преместват парите си от близки до парите, близки до лихвените депозити инструменти в злато, тъй като виждат по-голяма перспектива. Естествено, това се обуславя и с очакванията, че инфлацията ще бъде на по-високи нива от доходностите, които могат да донесат тези облигации. И като друга причина, тъй като винаги по време на кризи се забелязва едно такова поведение от инвеститорите да търсят като убежище златото като актив, така че след отпадането на златния стандарт през 1971 година е съвсем нормално да виждаме едно такова недоверие в централните банки. Повече да. Там. Много ви благодаря за този коментар. Ще имаме повод да имаме и други ваши включвани и коментари в студиото. Георги Георгиев, анализатор от Карол. Какво ни очаква през есента? Ще трябва да обобщим с една любима реплика, ще видим. Липсата на яснота в числата около бюджета, например, около новия държавен заем, около щетите, които нанесе COVID, будят много въпроси. Ако ще актуализираме бюджета, с колко и за какво? Колко са пробойните в приходната част? Колко ще са несъбраните средства и заради концесията, например, на летище София? И заради ниската събираемост на тол таксите? И още, новият заем от 5 милиарда лева частично ще покрива социално-икономическите мерки в помощ на фирмите и хората. Тогава какъв нов трети пакет от мерки може да очакваме? Ако страната ни сега е на излишък, на месечна основа, за колко негативен сценарий ще трябва да се готвим през есента и зимата? Ще видим, а вие ни пишете и коментирайте във Facebook страницата на BusinessBG. До следващата сряда.